някоя глоба. Въобще не ме интересуват какви му и са глобите. Имам пари да си ги плата, за разлика от тях. Където крадат, аз имам чисти пари. Мислите ли, че може да е нещо тенденциозно спрямо вас? Както виждате, какво може да е? Какво може да е? Представете, ако не съм аз, какво ще е тук? То бива толкова простотия, бе, чак толкова. Чак толкова не бива. Видяхме ги за какво става въпрос. Цяла година ги траех. Цяла година ги траех да се подиграват с всичките. Те не би да искат да ви писне и да... На мен не може да ми писне. И специално това, където цял ден върви тук-таме, където не се прибира в България, не може да ми писне от него. Доста хора очакваха мача да го дадете, но наистина това е моето Нали, мнение. те приказки са най-големите простоти. Не, Няма да не, сочиш. Не, кой сочи? Няма да сочиш, че съм дал мача. Не, много хора говорят. Нека си говорят. Кои са те, които говорят? Вие си играхте. Да, говорят те кои? Които залагат. Сигурно. Да, които залагат, искат да спечелят лесни пари. Аз пари лесно не печеля. Там на стадиона ги си печеля моите пари. И с децата ги уча футбол да играят. Да, аз това ви казвам. Така. Това казвам, че се очакваше друго, но наистина те играха. И играха. И не ме е срам, че съм загубил. И не ме е срам. Една грешка сме направили, вкарали са гол. Окей, това е футбол. Но няма да се подиграват. Защо ако търсите някаква среща с Бомиха, вие се Това разберете... среща да търся с това. Или С това. или И да му споменава името. Добре. Май е тая работа, ще го търся. Това ако така продължава, до какво правите? И до там. Дока някъде го фана и го пребие. Това е. Това ще стане. То не може, бе. Това е подигравка на всякъде, бе. Ако съм че е много голям президент, ще е единствения в историята на българския футбол, който няма да има столно панесо да гледа него отбор. Аз ще ходя само на екскурзии. Благодаря ви.